Здрасти, YouTube, аз съм Ранте Дуде и днес ще покажа един хакер. Venox D. Ето вижте какво писах. Продавам меч Sharp 2, Fire Spect 1, Knockback 2. И той ви каза за 1 лек. След това викам окей, той дойде на трейда, дадах му меча и сега ми даде... Ама ти си го взе, да вижда този меч. И сега ми взе меча и трябва да го баним за една легендарка. Така че Crossfire дано да го видиш. Чао. Също се казва Venox D.